5 минути от началото на старта, той остава до края, продължава да е с 47 високи, Александър Миронов на второ място с 6, с 5 високи, Спартан Селянина с 5, Пети Илиан Генев с 4, 6 Иван Панделев с 2 и 7 с останала място. Обаче търкал голям. Не знам на къде да гледа. Следни се търкал. Виж колко е малко. Дай. Това е него, бе. Да, бе, да, ама. Като предния ми човек. Това не е като тия високите мостовите. Но той си го кара. На мах. Горе в движение още. Его. Абе, те спират и за гориво. Аз видях. Този от нас е още го. Толкова си може. Много добре кара Маса, много добре. Той спечели отдавна. Само трябва да завърши състезанието и спечели Пети Илиан Генев с 6, 6 Иван Панделев с 4,